Ей, здравейте, приятели, как сте? Заради локдауна не можахме да пътуваме, затова... Дълго време не сме правили клипче от серията Магнитче на хладилника. Да. И скоро ходихме на Пресингам и там се возихме на парни влакове. Да. И ето го магничето от там. Я. Yeah. Е, много е красиво. Залепи го и видеото да започне. Сега. Добре дошли в Пресингам. Пресингам Рейл. Следващия влак тръгва в 1 часа. Айде се качваме. Айде. Вене местенце за мен. Оха! И там са въглищата, дето локомотива ще мърда с... Ще се задвижва, не ще мърда. Е, влака тръгна. Айде си мърда! Парни машини, има валяци. Интересно ли? То се е първият влак, после ще отидем да видим още два. Влак беше до тук. Това е по-малко. Пред? Дата едно е предима. Да. Трябва да разгледам машината. Няма дизел бензин. На въглища. Тук сме на втория влак. Това е малко тесно линейно. Дали ще не издържи тук всичките? Ви колко има личък. Тръгваме. Ей, тя релси има една педа широки. Ей, даже отлепи. Да.
това е яко. Е, тук е много яко обаче. Тунела, гай. Вене, виж как един човек обръща локомотива. Обърнаха го в платна посока, сега ще отиде да закачи влака от другата страна. Интересно ли? Помни. Парни локомотиви, парни валяци. Това е вагон. Пощенски вагон. Да. Виж какъв автобус има? Да. Да, да. Да. Тук има коли. Коли за огън, коли за трактори, коли за пушки. Коли за огън. Пожарни? Да. Не коли, коли за огън. Коли за огън. Виж, виж. Так даже има и много-много стар Форд. Още валяци. Бих казал по-мба нещо изглежда, ама видеото ще се е дъмата на тази. На кой ти прилича? Не, е това. Това са парни машини. Сам. Прилича на казан за реки. Не. Не знам на кво. О, гледай пожарната. Пожарна? Е, това е там Форд. Много лъскава. Да, това е там Форд. Лейланд. Това какво е? Лормингтън. Чакай. О, да, пушката стреляет от страни, да. Там може и
Това е месарница. Не, това месарница от преди 100 години. Магазин за месо. Че е много яка. Старинен офис с пишеща машина. Механична пишеща машина. Това не е като днес с телефони, таблети и лаптопи. Ползвали са пишещи машини. Преди 100 години не са измислили компютри. Вене, това са инструменти, нека твоите. Гледай какво става. 48 номер. Мамо! Едно време такива са били инструменти. Трактор от 1915 година. С запчатки, метални колета. Да, било трактор и се, даже си има име. Берта. Дали са го кръстили с име. Парен трактор. Имаше едно Weetabix камионче. Weetabix? Да. Любимото ти е Weetabix влакче. Любимото ми е Weetabix влакче. Ето го. Ей, ще избега. Е, там е едно KitKat влакче. Има KitKat влакче, да? Ага. Това е гарата на Тетфорд. Те ли? Да. Ти боли си там? Да. Чакай. Ето го KitKat влакче. KitKat ли? О, ага. Да. Ще дойдат. Давай. Ще можеш сам да ги управляваш. Давай, нацикай. Спирали са. Е, сега ще дойдат. Те горе се виждат. Да, и любимото ми Weetabix влакче ще дойде. И Weetabix влакче ще дойде. Идва ли? И другото. Ето го. Другото е и другото е там. Добре, че и бързо бяга обаче. Даже и пуши с пара, нали? Да. Това смай Дизелов. Да. Ха-ха, гледай ги. Гледай колко миниатюрен. Това е Дизелов. Да. Дъж много настроиш на маслото, да. Всички вагончета има. Къде сядаме? Избирай си местенце. Малко мокро. Мокро ли? Нищо, няма...
Ще стане нищо, али? Бъргаме. На третия влак вчера. Това е вече третия влак, да? Да. Подред. Е, това бързо бяга обаче? Да. Е, то има бензин, не на... Има. Не знам дали я хвана, ама. Е, го другия влак. Там ще се срещнат сега. А, пиши ма. Си от разходката. Да. Бене, ти доволен си? Да. Времето не е с нас. Времето леко е дъждовно. Времето изобщо не е с нас. Колегата минава. Битката на... Това година ви битката на пиноти. Ага. Ей, изпреварихме го обаче. Виж къде е заминал не влак. И река има. По-бързо бяга от другите влакчета. И от Балканската война. Е, той бързо да да кара. Да. Включи на пета бърза. Включи на пета бърза. Това са спални вагони. Всеки са купен с... Всеки да може да спи докато пътува. Да, и са абсолютно огромни. Вътре има дивани. Това си едно като къща. Кралски вагон. Това е на крал Джордж. Шести вагона. И бани има. И бани има, да. Те си искали си... Вече не може, май не дават. Това е кралския вагон все пак. Тук искаш ли? Да. Ще се качите ли? Да. Ай. Люката е с паравени. Да? С парен двигател, да? Да. Ето някъде по средата има парен двигател и той върти. Да се качим пак. Какви цветя има тук? Да, аз тук му това ще направиш. Много са яки. Що направих? Какво видя? Това, и това, и това. И какво си снимал? Това цвете. Цветята си снимал, браво. И това цвете, и това. Имаш една пчелечка някъде, която обикновеше. Много малко.
Ето го влака. Ето го влакът.